Доскоро! Тук ще смотря Хиполита! Доскоро! До сватбата на Хиполита! Незгоден час те срещам, горделива ми съпруго. Оберон, не ще с него аз да имам общо ни легло, ни друго. Стой, горделивке. До кога ще бъдеш в тази гора? Ей, пък! Ти знаеш копидоновото цвет. Вземи от София. Титания ще тепнеш, шан за си. Учи от ще песнеш. Александре, аз май изгубих вярната посока. Ти, мой ангел, май се уморя.
Какво ще кажеш? Нека отдъхнем ето тук, докато те зария. Тя каза, че се крият в тези гори, но вече ревността ме изгори. Убий ме, но поспри! Аз губя вече сили! Като търчиш след мене 10 мили. В тъмното не дай ми изостави. Аз тъкмото и се готвя да направя. И стига си се влачила след мен. Ти дърпаш ме, магнитко превосар. С какво влекате? С ласки? С измами? А може би рискуваш да загубиш ковчежето на своята невинност. Отдавате, Метри! Тогава ще се скрие в хръсталака, а ти стой тук, сред зверовете хищни. О, да. Върви. Върви. И нека всичко си смени местата. Гугутката да литне след сокол. Сърната да преследва злият тигър. Защо? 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 Защо ме принуждаваш да те гоня? Дали за присмех съм била родена и за грях съм с него надарена? О! Елена! Деметри? Цвете сред безводна степ. Елена, лъжете, не дей му вярва. Не, моята вярност той с кал замярва. Ужал! Осрам! Това ли ви остава? Селена да си правите забава! За теб, Деметри, укор прав това е. Ти любиш Хермия, това се знае. Не, Хермия ти дръж. Сърцето ми гостува и веднъж. Лизандре! Скъпи! О! Майско Бабърко? Колко груб си с мен? Махай се от тук! Ах ти крива кука! Лизандре! Не мога да се откача от нея. Колко груб си с мен! Преструваш се, не мога да повярвам! Казвам ти го, за да те предпазя. Елена любя, а пък тебе, братца. Разбрах ви! Вие трима подготвили сте реплики и думи да действате в заговор срещу ми! Ах ти мъжкиня! Ах ти листен червей! Ти грабло на любов! Оттам ми пазай тази воля! Елена, аз наистина те любя. Не дай повярва, това е празна реч. Ела, това доказва се с меч. Давай, че нямам търпение. Аз какво ще играя? Ти ще играеш тиран. Тиран, съгласен! Меч, сеч, майки плаче, колки мяче! Струва! Силно, а? Престани! Не тиран, а пиран. Той е любовник. Любовник? Да. Как се казва любимата на тиран? Тизба. Гледай сега какво правя. Моя тизба, мот. Престани! Какво? Мога и по-поетично е тогава сега. О, моя тизба! Цвете! Арогант! Ароматно престани от тебе да се подготвяш от слънце. О, моя тизба! Не искам да играя жена, вече се окоснявам. Ще играеш с маска, ще играе тази роля този човек. Илюстрате, Какви? що ме с маска? Да. Нека аз да играя жената. Как ще играеш с жената? Как така и така, гледай сега. О, мой Пирам! Аз съм твоята любима, земима, има. Да. Какво ще кажеш? По-подходящ любовник за Титания от този Пирам? Не знам. Ленко,
Къде сте? Чий глас отсред небесно потекло, събуждано от цветното легло? Напразно, мъже. Вън от тази гора, любими, ти не можеш се добра, защото има звук нея. Аз не съм обикновена фея. О, как те любя! Как за теб копнея! Мой оберон! Титания, О, обероне мой! подай сега ръка и в чест на любовта ни подновена да залюлеем люлката зелена. Но нека първо заедно да се повеселим, докато дойде онзи миг, в който заедно ще се венчаем. Да влезе трупата. Ти спомоля, къде си? При мен ела! Не мога. Пречи ми коварната стена. Моля те, ти целуни ме, моя свръхизбрана! Не мога. Се целувам Хоросана. Добре, тогава на гробището ще те чакам аз. Ще бъда там, преди да мине час. Прекрасна Хиполита, и вие влюбени, настъпи паметния миг, в който заедно ще се вречем в любов пред Бога и закона. Муцо, ние сънуваме ли? Не знам, Муци, обаче много си хубава. Така като гледам, искаш ли ние да се венчаваме? Кога? Ами сега. Обявявам ви за съпруг и съпруга. Можете да целунете булката. Честито!